Двудневният преход събира всяка година туристи от цялата страна, които проследяват пътя на историческите събития. Начална точка е центърът на град Копривщица, където ръководителите изнасят официално слово пред туристите. Групата се отправя към Калъчевия мост, където е пукнала първата пушка на априлското въстание. На моста Тодор Каблешков пише и прочутото кърваво писмо. Туристите се убиват и в къщата му, откъдето взимат текста на писмото, за да го занесат в Тутевата къща в Панагюрище. От Копривщица пътят води до долината на Бяла река и стига до хижа Павел Дели Радев в местността Манзул. Там туристите остават за нощувка. На следващата сутрин групата поема към Панагюрище. Преходът е около 7 часа и половина, като по пътя има беседи на местата, на които са се случвали паметните събития. Официалното посрещане на туристите е с хляб и сол, а в Тутевата къща те предават Каблешковото писмо. Двата дни преминават неусетно, а докосването до историята е невероятно, споделиха участниците, които минаха по стъпките на кървавото писмо.